Днес сме тръгнали до обиколка на остров Небунган. Първа спирка Омбак Бей. Тук има много готини къщички направо на ръба на океана, което е много готино. На скалите. И ще обикараме да видим докъде ще стигнем. Това все още там е Небунган острова или Чининган. Това другото е Чининган. Някъде има едно мостче, което свърза двата острова. Тъй, че не знам колко ще успеем да обиколим днеска. Не сме взели мотори, обикаляме пеша, защото имаме нужда от малко движение, и острова пък не е толкова голям, че да не може да се обиколи пеша и да изиска мотор. Това е първа спирка Омбак Бей. Това е пътечката, която води до Омбак Бей. Тук няма някаква супер яка пътна инфраструктура. На места са дори такива бетонни пътечки, които отиват към морето. И по такива ще обикаляме днес. И тук на острова са се окачили пеньорите, украсени къщи, защото онзи ден беше техния празник. Как беше името? Мисля, че Галунган се казваше техния празник. Много зелено, много красиво навсякъде. И заведенията са им много приятни такива. Направени от естествени материали. Зелено, дърво. Ето тук още едно заведеница. Ето пътища, какво представляват. Колкото да има нещо. Все пак е нещо. Още много готино местенце. Тук е заведението, там е басейна. Зелено. Тук е цялото островче. Палук Бич Вила е това. Цялото островче е така, много зеленина. И всичко е заведение, магазинчета, къщи за гости. Много туристическо местенце. Абсолютно всички хора тук поздравяват местните. Дори с моторите минават покрай нас и на поздравяват. Сини широки усмивки. Драго да остане на човек. Ето го заведението. С хубава гледка към океана. И виждам какво му е името. Тук пък отзад места за настаняване, отново с басейна. На ръба на океана, много готино. Това кафе сигурно е към това място. Тук имат и коне на острова, ето един кон. Какво правиш, конче? Бай! Гедонг на Сахъц, отново местенце за настаняване. Тук цяла шарена уличка. Бръмчат тук приятно с флексовите. И тук отново пеньори. Хората си работят, строят. Но какво да се прави? Трябва да се строи. Трябва да разширяват бизнеса. Това е глупост голяма, бе. Какво ще прави? Ще пие или какво ще прави тук? Горкото. Къде не отведе това пътче. Излизаме тук пак край морето. Нещо, което въобще не е отбелязано на карта. Какво е? Що е? Плащане не е ли? Пък това майче точно на плащ, чето го гледахте, там е този ръб. Да, тук не вярвам някой да дойде турист. Едно малко плащче, което е ясно за осамотение. Буквално за двама човека.
Излязахме на друго бейче. И от тук нататък продължава крайбрежна улица. Предполагам, че ще ме така направо гледка към океана и към другия остров Ченинган. Ето тук това крайбрежно пътче. И гледам отдясно са все наредени заведения, които са един вид като на скалите, на тераси над океана. Барен грил. О, да бъдат гледате спица. Скромни. Но макет изцела. No shirt, no service. No shirt, no drinks. Guys and girls. Oh, no shirt, free drinks. Как го чета аз? Интересно. Карали малко хумор. Готино заведението. Там, където гледахме ни хора да обработват нещо водорасли, тук има нещо като плантации. Те май не знаех английски, не можа да ги питам какво правят тези водорасли, да ядат ли са, какво ги правят, но предполагам. Тук се личи къде ги отглеждат. Явно ги като плантация точно са го направили. Ето и следващото крайбрежно заведението. Това е Beach Bar and Grill. Отново готино. С гледката към океана. Туалетна. За гостите на Таве. Тук е заведението пръснато от двете страни на пътя. Там е терасата заведението, тук е кухнята и тук е туалетната. Сервитьорите пресичат пътя сигурно. Щом се налага. Тук отгоре имаше табела Beach, плаж. Не знам това ли смятат за плаж. Тераска с пясък. Отгоре е Таве заведението. Да, не знам къде го видяха този плаж. Сигурно това е плажа. И това Мама Мия заведението, пицарията. И ето Таве тук отгоре. Готино. Интересен плаж. Все пак има начин да се слезе в морето. За едно къпане, тук едно мини плажче. Се чуех какво е това малко входче тук надолу, къде отива, пак това тук по скалата са си направили храмче. Хакуна Матата бар грил. Солиден, голям. Там с бамбуковата структура. Това е голям барен ресторант. Много добре изглежда. Accommodation там под бара е Nusa View, а самия бар е Хакуна Матата. Тук човека ми обяснява. Ме заребява за закуска. Към ни закусвахме, ама за обяд може да минем. Готино. Тук участък без нищо пътя. Надясно имаше тук някакви буквално стърнища, които предстои да се ги строят. Тук са почнали да строят нещо. И тук
продължават заведенията. Това търгем са масажи. Да, спама. Брън стейшън, отново заведенията за хапване и пиване. Много готино направени. И тук има някаква изложение на котки. Кат Айланд. На кой му е прехрана тук да дойде да гледа котки? Още едно заведение. Seaweed. Отново терасата към океана. Готина чил обстановка. Тук е един готин басейн. Защо? Тотално изоставяме. Това сигурно е заведение тук с басейн и може би тук правят шезлонги бармар. Обаче ето в какво състояние е. Снимах едно изоставено място, предизвика интерес. Още едно изоставено. Търсим инвеститор. Значи, предполагам, там е бар, басейн, тук шезлонги, тук крайбрежно заведение. Много ме питаха за предното закупуване, ето и контакти. Мерекли инвеститори, но идват да го взимат на остров Лемонган. Ето, тия петли, не знам, защо те ги затварят в кошове. На някои места вече забелязвам такова нещо. Някои са ги пуснали отвънка, дори ги похлюпали тук, само да покоригат. Не знам каква е целта. Продължаваме тук по крайбрежното пътче. Land for lease. Тук отново има земя, която дават. Кол, обаче не са сложили телефона, забравили са го. Още едно готино заведението с джакузи, като гледам там. Алпонте. Готино са го направили интересно. Ето го моста, който свързва Нуса Лемонган и Нуса Чининган. Гледам с мотори, пеша. За кола не знам дали се минава. И тук има доста лодки. Не знам къде ходят тия лодки. Trip Adventure. Някакви забавления. Ето го моста. Ако въобще минава кола, ще трябва да е някаква малка. Кой е арт-галерия да намеря на това малко островче? Ама си имат и арт-галерия. Раз. Бали Art Space. Вътре има някакви картини. Буквално е 10 квадрата, като гледам. Както бяха готините заведенията там край пътя. Тук почват техните варунзи. Мизерийката. Местната мизерийка. Което не значи, че не става за ядене. И аз съм в такива за пробата. Даже на някои места много вкусно готвят, но просто изглежда мизерно. Ама нали всичко вина присогам пък. Интересно място по пътя. Тук гледат бонзайчета. Сигурно ги дават за украса на къщите. Тук от другата страна на пътя Barbarian Rock House. Е такава комбинация. Рядко ще се открие. Cut and rock and roll. Като постригват, ще слушате rock and roll. И в такъв рокерски стил направено. Яко. Пица тайм. Не знам тук пици ли правят. Някакви малко местенци.
Ето няма нищо, ама готини графити са направили. Тук е по източната част на острова, по-неразработена. Тук взехме пресечен вътрешен път, който свързва двете долу разработени крайбрежия. Няма нищо тук. Местите живеят някакви опити за бизнеси, които вече не работят. И тук там някоя друга земя се дава за лизхолд. Тук има някакви котиджета, но то тук става дивотия, пусто, какво да прави човек, не знам, ето ги. Там се виждат тия котиджес. Имат басейнче. Ама то тук не знам, какво да прави човек. Трябва с мотора и на 5 км са по-хубавите плажове. Него иначе добър вход направили готин. Island Retreat Cottage. Чанак се рито тук. Да. Иначе хубаво са го направили. Такъв по-забития занемарен регион. Там направили си малко магазинче семейно се да продават нещо и жената стои. И едно малко момиченце бресът, научила една-две думички на английски и се опитва да прави бизнес. Та викам на Ицо, нямам дрени в мен, ще да му дадем някой лев, смисъл не дрени, аз нямам никакви кеш. Трябва да тяга от банкомат. И той вика, ако му дам 10 000, дори ще скефи. Викам, не сам се скефим, ще умре от кеф. 10 000 е едно левче за нас, за тях си целият ден може да не ги изкара тук. Той се върна да издаде 10 000 рупии. И дъжда заваля. Ето го. Не знам колко ще мога още да се разхождам в този дъжд. Тук на острова, колкото и да е малък, десетки и такива каналчета таксита снуват. Не. Това не са таксита, ама такива камиончета, сложили по две пейки от двете страни. И като таксита снуват с острова, отделно мотори истории. Не мога да разбера, защо хората толкова яко се обездвижиха. Един човек няма да се разхожда те. Остров, дето за 20 км ще го обиколиш целя, ама и да не са 25 км напред. Само с мотори и коли. В тия разбити пътища. Завалява малко дъжда. Изкрихме тук пътя на веща да го изчакаме. Няма голям облак. Се надяваме да мине и да замине. Майче, че да не се спарзаля. Това нещо не може да се качи тук. Се парзаля. Тук едно заведение се готвило съм го изрисували. Там има някакви рисунки. Яки. Каза Бамбу, кантина. Стигнахме до една от най-населените части, най-разработена на острова. Тук е една от тия големите навеси техни. И там изглежда е плажа. Отиваме на там да видим плана. Капна малко дъждец и водата не се отича, навсякъде газваме в лок. Елементарни шахти няма тук. Ох, майко. Его плажа. О, това е другото пристанище. Значи лодките от Нусапенида спират на две места. Едното е Машрум Бей, другото е тук. Кой е това плаж? Забравихме едно сложено, сега ще го видя. Събух се малко да разходва в плажа, че до сега с маратонките с острова. Значи това е
Лембунган Харбър говорят. Не виждам да има име това плаж. Но следващия плаж там нататък е Джунгунбато. Като гледам по плажната лица, мога да отидем до него. Предполагам, че то целя си е Джунгунбато Бич. И по-нататък вече след Джунгунбато е White Sand Beach. Но той тук е White Sand. Ти може само да има спънич. Но ето ги лодките, които станат между островите. Там се качват едни, които или отиват на Нуса Пенида или на Бали се връщат, кой ги знае. Бонзер, готино заведение тук на плажа с хубави чадърчета, бамбарони тук почайли. Манки сърфинг, сърспул. Кой е готино жълтичко това? Манки сърфинг. Ух, кой готин жълт цвет. Тук е друг варунг. Planet Beach варунг. Тук е много готино да бич като бунгало. Колко сенчи имат. Са на плажа. By the beach. Ето това е заведение тук. By the beach. Тук има всичко, да се предлагат всякакви трипови, манта, плуване с манта, джетски. Значи джета 1,100,000 за половин час, това са към 110-15 лева за половин час, 1,850,000 за един час, тъй около 200 лева за час. Не знам в момента в България колко са, къде са джетовите. Та има забавление тук. Още една готина заведеница с сенчица. Готини заведения тук наредени край плажа. Тук са паренцата. Това е By the Beach суши бар. Че той предното беше By the Beach, те тук да е едно толкова голямо, сигурно. Тук е една карта, където показва къде ходят за манта до Нуса Пенида. А пък ние сме You are here, ние сме тук на Пенида, на Лембунган Бей. Това е Лембунган Dream, Motorbike Touring, висата тирта, дайвинг. Наредени там костюмите, плавниците. Такова голям плаж е. Отново голям обширен плаж, на който няма никой. По-горния край заведението са се паренци на Фителче, на Барбарон. Тук тия лодки опънали въжетата навсякъде. А пък малко по-нагоре, малко не че мръсно, да, е леко мръсничко. Но пак човек тук може да полегне на пясък. Ако му се прище, тече на пясък. И там отсреща е Бали, основния остров Бали. Се виждат малко планините. Ама мътен въздух не се вижда много добре. Това е остров Лембунган, хубаво местенце. Приятни готини заведения са край плажа, хубав плаж бял. Лодки, забавления, сърфинг, джет, дайвинг, манта. Има някои активности, които могат да се направят тук. Голямата жега не изпече тук по плажа вече. И тук ще напи джинджерен джамо. Пинем да хапнем нещо, че направо се изпекахме. Тук няма сенчица. Тук по една седя напитка. Кокосче, тук са сложили логото. Какво беше? Как седя? И с тази гледка към морето на сенчица, хладничко. Супер местенци. Стигнах до White Sand Beach, обаче тук много дораства много нещо.
Иначе това е White Sand Beach, тук на ръба на острова. И мисля, че няма смисъл по-нататък да ходя, тръгвам обратно. Тук отсреща се вижда Бали. Но интересно, че Маунт Такун е скрит зад облаците, иначе си е висока планината, чак до там е висока. Но е скрит от облаци. И там се е Бали. Там става по-ниската част, чак до е там някъде не се е Бали. Трудно се вижда на видеото, но там е основния остров Бали. Тук пак има някакви хотелчета, заведения на плажа. Не от най-добрите. Динуса Beach Club and Resort. Тук в този край на плажа. Но като гледам, пустош. Има някакви хора там на шезлонгите. Там е басейна. Тук все още има водорасъл в водата. И свързани по плажа, тъй че не е най-чистия плаж тук. Нататък беше по-чист. Там, на където отивам, на където се връщам към Лембонган Харбър. Явно тук с този шлеп доставят стока. Голем разтоварват на главите яко. Явно така идва храната и пиенето за този остров от Бали до Лембонган. Мъкнат бирите. Бинтанга. Стигнах пак до Лембонган Харбър. Тук са джетските. Тук са виденията. Тук по склона са основно места за отсядане. И оттатък това хълмче е Mushroom Bay. Всъщност ние там пристигнахме с лодката вчера. И от Mushroom Bay е там наляво, някъде е към нашата къщичка, която е близо до Dream Beach. Тъй че сега тук някъде вляво трябва да хвана, да изляза на пътя и да ходя към нашата къщичка. Ето го основното градче на Лембонган. Успоредно на тази улица вдясно от мен върви плажа. Правя дълга улица. Дясно е плажа. И тук са места за отсядане, заведения, магазинчета. Типично морско курортче. Тук има и джим. Долу на плажа всъщност видях още един. Тъй че при желание има и място за заякване на острова. Такива стандартни гробища с чадърчета. Не знам защо. Какви са тия гробове. Положение, че по принцип тук в Хинду ги горят и пръскат праха. Тези гробища не знам какви са. Малко се удължих разходката с идея да намеря банкомат да изтегля малко пари. На целия остров има 5 банкомата. Черте минах до тук. BNI, който най-често използваме, самия банкомат не работи, другия не ми приема картите. Да последна надежда Мандири. Да видим дали ще успя да изтегля. Как теглям пари? Ползвам серврута. Хорошо пита за език сигурно. English. Пина. Не става никакъв звук. Last transaction cancelled. Не ми приема картата. Що така? При втори опит с много бавна реакция от банкомата, нещо интернета няма и мисля, че втори път стана вече. Да. Измъчихме го, но поне не пусна. Не си забравя, че картата, защото тя е за последна.
вратичка. Exit. Exit. Exit, exit, exit. Exit. Cancel. Да. Малко мъчение с това банкомат. Искам cancel. Не, накрая. Мъчение. Това беше. Въртях 14-15 км. И ето, прибирам се в Мимпи Котидж, нашето място. Изготвен вход. Hello! С тия готините висящите цветя, през които трябва да се мине. И да, нещо угоднях, може би ще хапна в варунга тук. Мама's Kitchen. Но първо да разтоваря в стаята. И да се събуя. Ето го. Нашето бунгало.